Здравейте! Вие сте с втори сезон и епизод 17 на Дуспа. Един футболен подкаст, който записваме с Дидо Пейков, Дарвина и с мене Джовани. След една не толкова дълга, но много приятна лятна пауза, футболът се завръща с гръм и трясък с старта на Висшата лига, Ла Лига и Лига 1. Имаме да покриеме, освен някои интересни мачове, много интересни трансфери. Това лято се бяха развързали много бюджети и отборите пазаруват много здраво. Дидо, здравей, как си? Как минава лятото? Здравей, Иванка! Лятото е супер и дано още да не свършва, защото и трансферите бяха интересни. Вече започнаха и част от първенствата, имаше интересни мачове и нека да поговорим първо за трансферите, след това ще продължим с мачовете, които минаха вече. Какво ще кажеш Идеално, ти? съгласен съм и като предлагаш трансферите, искам да ми кажеш за тебе, кой е трансфера на това лято? Топ на всичките. Ами, трансферна сага, бих казал тази край Ембапе. Там и все още е изключително интересно, защото те ту го изхвърлят от първият отбор, ту пак го вкарват. Беше му забранен достъпа по едно време. Беше забранен да влиза на Парк де Пренс. Сега вече може да играе и мачове и така нататък. Но не съм сигурен. Чух, че реално нищо не зависи от Луис Енрике покрай тази сага. По-скоро шейхът, там директорът, който е този Араби, Човека с парите. Човека с парите, Да, да. нормално е той да ги решава. Сега все пак Ембапе не взима никак малко пари, нали? Пък ако не преподпишеш до година, ще може да си тръгне на свободен трансфер с сигурност с някакви космически лични параметри, като заплати, бонуси и така нататък. Четох, че има около 100 нещо милиона бонус лоялност покрай него. И то има, Или ама въпросът е, нещо такова. че ще трябва да преподпише, за да ги получи. Да. Така ли? Ей, Но да, така ще малко трябва да патова преподпише, ситуация. за да вземе този лоялен бонус. Е, лесна е неговата. Няма какво да го мислим. Добре, от трансферите, които вече се осъществиха, кой ти направи най-силно Ам, впечатление? Ами, имаше доста играчи, които изненадаха с трансферите си, както например Кайседо, Мойсес Кайседо, който изигра доста добро световно. За Еквадор беше кратко, но все пак той изигра доста добри мачове. Той беше играч на Брайтън, сега премина в Челси. Покрай него всичко беше като сапунка, като сапунена опера. Я разкажи, те май и Ливърпул са го искали. Точно да, шефовете, които са на Брайтън, понеже той беше ту включван, ту изключван от предсезонната подготовка на чайките, шефовете казаха да бъде продаден преди началото на сезона, иначе приключва, няма да играе просто, защото се разваля, съблеканата ще се разпадне. Нормално. Да. И тогава една късна оферта, късно вечерта, Ливърпул отпратиха към тях 111 милиона паунда, което е много близко до границата на финансовия ферплей. И я отправиха и съответно Брайтън искаха да продадат за такава цена Мойсес Кайседо. А пък, понеже нали шефовете са казали, продавате за най-високата цена. И тогава всичко върви супер, всичко е оговорено и накрая този Мойсес Кайседо въпросният казва: аз съм дал дума, че ще премина в Челси. Тогава какво стана?
И тогава И в Челси крайна сметка Челси задействаха. И откъде извадиха тия пари? Челси. Те не спряха и тая година. И твой приятел доста пари Кристофър изкарат. Нкунку, да, и Нкунку привлякоха. Те освен Нкунку привлякоха и няколко човека, които по-скоро с перспективна цел да ги развият и да ги продадат за много пари. Като Иан Мацен и Николас Джаксън. Като за Николас Джаксън не съм сигурен дали им е от академията или пак го купиха от някъде. Аз също не Но съм като сигурен. Но като цяло при тях, онзи ден четох, че те имат над 1 милиард паунда, мисля, че изхарчени само за трансфери за последните 15 месеца. Което Точно така, толкова са. за тях може би е нищо, обаче за мен конкретно беше вау, откъде имат тия пари. Не знам финансовия фейрплей. Как се оправдава. Не е приятно така, да. Като си говорим за големите пари, много интересни футболисти потеглиха към Саудитска Аравия. Точно така. Наистина много футболисти, а пък повечето от тях аз като се разрових забелязах, че повечето са на края на кариерата си. Нямат много още колко. Сега примерно Карим Бензема до някъде разбираемо. За него идеално да отиде. Брозович да речем също. Да, но един Сергей Милинкович Савич, който вечният талант на серия А, вечно искания в грандовете, накрая на 28 години в разцвета на силите си, реши и той да отиде при големите пари, както и Франк Кесие, който избяга от Милан на свободен трансфер, за да печели трофей в Барселона. Той също се присъедини. Един трофей. Той също се присъедини към Саудитската лига. Да. Освен това, Марес също премина, който не правеше чак толкова лош сезон, обаче Сити имат доста крила, т.е. се някой не играе, няма... Да, шанса му за минути е по-малък. Но примерно и Рубен Невес на 26 години и той замина за Ал Хилал. Честно да ти кажа, на мен ми изглежда на 36-38. Много възрастен ми изглежда. Така, но важното е, че не успяха да дръпнат Меси, който отиде в интернационален Майами, МЛС при Дейвид Бекъм и в момента прави страшен фурор. Значи аз следя, те по Apple TV излъчват матчовете, там дават и такива хайлайтс от всеки матч и в момента, в който си пуснеш Apple TV, директно хайпа е пълен, всичко е Меси. Едва ли не Меси League Soccer там. Всичко е за него. Меси League Soccer. Да, всичко е за него и са много щастливи коментаторите, са супер възхитени от това, че Меси отишъл да играе при тях. И той от първия матч започна в 94-та минута, вкара победен гол от пряк свободен удар. Вече има няколко гола, пак и от пряк свободен удар, решаващи, много асистенции, вписа се супер и интерес към американското първенство просто е до небесата в момента. Включително и посещаемост по стадионите, там всякакви селебритита, Леброн Джеймс ходи на мачове да гледа. Така че Меси със сигурност много вдигна интерес към американското първенство. Освен това има нещо, докато сме на темата MLS, с което аз лично много се гордея като българин. Филип Кръстев от Левски, който си е българин, премина в LAFC, мисля, че там при Гарет Бъйл и Киелини. Точно така. Даже беше вкарал гол.
колкото си спомням. Привличаш Гарет Бейл и... Да, в дебюта си вкара гол, да. Да, да. Така че това е Major League Soccer. Аз поне като гледам и репортажи, стадионите си пълни, в смисъл. По американски начин се представя всичко с целия ентертеймент около матча, нали, всичко за феновете да има шоу. Но поне на мен това ми харесва, много, много приятно е за гледане. Да, да. Освен това, я разкажи за многобройните трансфери на Милан. Защото аз само за Кристиан Пулишич и нататък вече ги изтървах нещо. Ами, Какво значи става с Милан? Милан продаваха Сандро Тонали на Нюкасъл и това им отключи. Това е рекорден трансфер. Трябва да кажем за свраките. За свраките, 62 да. милиона мисля, че. Много се спекулира. 62. Някой каза 64 милиона евро, другите каза 62 милиона паунда. Те са с някакви бонуси допълнително, в зависимост от класиране, но със сигурност поне 60 милиона паунда е този трансфер. Да, Което там някъде. не са никак малко пари, но пък Сандро Тонали в дебюта си за Нюкасъл онзи ден, още в 6-та минута вкара гол. Да. И той започна атаката и накрая след няколко подавания той я завърши. И веднага ситуацията след гола, ако си гледал мача, веднага ситуацията след гола пак го изведоха, обаче гола беше много малък и Да. нямаше как да я вкара. Единствено съжалявам, че не си го сложих в отбора фентаси лигата, но затова след малко. Иначе Милан привлякоха поне на хартия много обещаващи играчи. Юнус Муса от Валенсия, Ноа Окафор от Залцбург, Рубенс Лофтъс-Чийк от Челси взеха, както и Пулишич от Челси взеха, Тижани Рейндърс от АЗ Алкмар. Значи той подготовката до момента и приятелските матчове е над всички. Рейндърс играе супер. И Самуел Чукуеза от Вилареал. Да, Чукуеза наистина мен ме изненадаме като трансфер, не очаквах, че ще премине в Милан. Просто директно като грам от тясно небе, никакви спекулации директно. И аз не очаквах, да. Но трансфера, за който аз най-много се вълнувам, е този на Лука Ромеро от Лацио. Значи той е 18 годишен, изключително техничен, бърз, той се води дясно крило. Вкара един много хубав гол на Реал Мадрид в един от приятелските матчове. Като цяло Милан купиха много прилични играчи, но голяма бройка нови и не знам там как ще успеят да се впишат, как ще се сработят. Те първо предстои да видим. Айдано. Освен това, докато сме покрай серия, освен Тонали от Нюкасъл искат и Кварацхелия. Ако Кварацхелия премине в Висшата лига, не знам какво ще стане там. Дали ще имат място за него? Той има един сезон с Наполи, но беше изключително силен. Интересното е, че има огромен интерес от арабите за Виктор Осимен. И не знам Наполи, ако се разделят с две ключови фигури. Какво ще направят този сезон на фона на това, че и Спалети напусна. Но техен проблем е това. Да се оправят. Кварацхелия още са само такива слухове, само разни слухове, така че не е още... То няма много време, 2 седмици. Приключва трансферния прозорец, така че спекулациите тепърва ще нарастват, сумите, трансферите също ще нарастват, но със сигурност ще има още някой интересен трансфер. Да кажем за Хари Кейн, който отиде в Байер Мюнхен. Хари Кейн там.
И вед... Имаше онзи ден за... веднага загуби финала за Суперкупата. Да, там те нямат вратар в момента реално. Байерн, така че и това трябва да го решат в оставащите дни, май. Нещо не те чувам, ако казваш. Да, малко ми прекъсна ти, но нищо да е. Да, нещо прекъсна. Какво казваш за Хари Кейн? Ами, по-скоро по ситуацията с Байерн. Там доста интересна ситуацията, понеже те решиха, че Ньойер е готов да изиграе мачовете. Продадоха Зомер, което според мен беше доста прибързан ход. Съответно, в момента нямат вратар, тъй като Ньойер отново има контузия. Да, Ньойер е с тежка контузия, а и той е на 37 години вече и в момента не знам, говори се там евентуално за Кепа, въпреки че той и Тибо Куртуа са контузии май ще е до края на сезона. Да, така че... Кепа, че вече е част от Реал Мадрид. Да. И почват да се чуват слухове за Майк Меньол от Милан. Че Байерн са готови да го купят, силно се надявам да не се стигне там. Вие мисля, че кой е втори вратар, знаеш? Маркос Портиело. Общо взето силно се надявам да не се налага да разчитаме на втори вратар. Дано. Някой друг. Те много трансфери имаш особено в Висшата лига. И Деклан Райс отиде в Арсенал за космическа сума. Уест Хем също представят Уорд Праус, който беше част от изпадналия вече Саутхемптън. Аз Уорд Праус много харесвам като играч. Много интелигентна игра и е много добър изпълнител на пряк свободни удари. Според мен е топ фейла на трансферите в Висшата лига ще бъде Расмус Хойлунд. Нападател от Аталанта за 75 милиона, просто не мога да повярвам. Ти гледал ли си от него? Защото аз сам чувам, той е много добър, дали е новия Холанд? Не е новия Холанд, добър е, но не е новия Холанд. За 75 милиона не си струва според мен, но може пък да опровергае. Той веднага се контузи в матч. Нещо такова. Така ли? Не съм гледал с нощи матча между Юнайтед и Увърхемптън. Аз тъкмо за този матч щях да те питам дали имаше дуспа. Ако можеш си го пусни по някое време матча, накрая 96-та минута трябваше да свирят една дуспа. Това обсъждах с един колега преди малко, който твърдеше, че дуспа имало и че след матча даже съдиите били извинили, че не я свирили тая дуспа. Те Юнайтед все така минат между капките. То така беше и срещу Сити миналата година за тогава един гол на Бруно Фернандеш, където беше спорно дали има засада или не. Тогава пак след матча съдиите отиват и казват: сори, ама наистина имаше, не го решихме на време, ама ти като се извиниш пак не променяш нещо от матча. Да. Не става така. Не става. Гледах едно клипче за как процедират в Франция. В Лига 1 може да се чуе съдията как обсъжда с футболистите и с ВАР ставят решенията си и как си ги обосновава. Беше много интересно. Ако намеря, ще го изпратя. То така трябва да бъде. Реално. Да. Много на мен се стори доста успешно. Така. Защото има стотици хора, дето от екраните и се чуят тук, що така го направи. Това... Да, как може да вземе такова решение?
и коментатор да ти обяснява защо няма дуспа, някак си пак. Да, съвсем различно, като съдят се обоснове. Добре, Дидо, дай да кажем за Висшата лига. Първо да кажем, че имаме и ние фентази група, такова лига в фентази лигата, която си е на Дуспа. Да. Да. Линка. Аз реших, че Линка ще... линка може да го сложим долу в епизода, като го пуснем примерно в YouTube и Spotify, в Apple Podcast, ще сложи и линк към самата група. Да. Иначе, другаде можете да го намерите в Viber групата ни. Имаме такова комьюнити в Viber. Там джойнвате и виждате линка, плюс линк за всеки наш епизод. Аз реших да рискувам и да сложа Мо Сала капитан, а не Халанд, както сигурно 99,9% от хората. И естествено сбърках. Но пък оцелих, освен Холанд, другия нападател ми е Исак от Нюкасъл, така че те донесоха доста точки. Да. А пък аз реших, че Исак срещу Астън Вила няма да вкара. Тук ли си, къде изчезна? Мислех си, че ще е Хикс самия матч. И сложих Жоао Педро от Брайтън. Мислех си, че им наниже поне 2 гола на Лутън. Уви само един и 2 изпуснати много чисти положения. Чуваш ли ме? Че нещо ме е пак прекъсва. Следващия кръг Ливърпул с... Чувам те, да. Да, чувам. Добре, окей. Следващия кръг Ливърпул с... Казвам, че следващия кръг Ливърпул с... Борнемут. Да. Салах ли да слагам капитан пак? Там ще вкара. Сега те много бой ще ядат, защото Джеферсон Лерма, който им беше един от главните играчи, той напусна. Сега интересно ще е. Добре. Някой интересен матч от Висшата лига този уикенд? Ами аз, честно да ти кажа, не съм гледал фиксчърс, т.е. бъдещите мачове, така че не знам. Сити с кой играят? Не, от тези, които минаха. Ами интересен матч беше Челси Ливърпул. Естествено, дерби, първи кръг. Не беше лош самия матч. Ливърпул... Гледа ли го там? Разкажи нещо, да. Ливърпул в началото поведоха в резултата много рано. Като Луис Диас вкара, след първо Салах игра един на един много умело срещу Леви Колуил, след това центрира и Луис Диас само я завърши. 10 минути по-късно на Салах беше отменен гол. Много тънка засада. Но и я имаше, да. По-късно Аксел Дисаси върна равенството и след асистенция на Бен Чилуел. След това самия Чилуел вкара, отново трябваше да се намесва ВАР и отново нямаше гол. И отново беше отменен, да. И общо това беше интересното от матча. След второто полувреме и двата отбора вече бяха изморени и двата отбора. Челси доста натискаха. Енцо Фернандес игра страхотно. Енцо беше супер. Но да, матчът беше много интересен. Добре, нещо от Испания или Франция? От Франция, да скажем, PSG. Че се проточи малко епизода. Не
знам аз как да виждам колко време сме записали. 25 минути. 25 минути записваме вече, така че може да го позатваряме. Във Франция какво стана? Във Франция, по принцип, без първо ПСЖ, без Ембапе, Неймар и Меси завършиха 0-0. Толкова. Без трите звезди в атака. Мачите играха срещу Лориен. Според мен трябваше да бият, но пак първи кръг, така че там винаги е малко трики. Освен това Марсилия победиха Рен в бой, който се игра на 12 август с 2-1, като се наложи Марсилия да обръщат. И те реално обръщат в 73-та минута, т.е. много късно в матча. Първо повеждат Рен в 10-та и след това, както казах, Марсилия стигат в крайна сметка до крайните 3 точки. Друг интересен матч е Лион-Страсбург. Страсбург, отбор, който никога не е бил замесен в някакви страшни... За титлата никога не е бил замесен в някакви големи цели. Победи с 2-1 Лион. Поздрав за нашия приятел Любе. Отново матч завършил 2-1. Мен това ме изненада и общо това е от Лига 1. Чувам те, Дидо, и те питам дали нещо си гледа от Ла Лига. Не чух. Нещо явно при мен е прекъснало. Няма проблем. Иначе от Ла Лига видях, че Барса са завършили 0-0 срещу гости на Хетафе. Да. Четох, че е имало някаква пак спорна ситуация за Дуспа, която е била преглеждана. Освен това... В 104-та минута, 14 минути в продължението. И след това Раухо е казал там на някоя от пресконференциите, че дори защитниците на Хетафе са казали, че е имало Дуспа. Но пак такива спорни ситуации, късно в мачовете, дори и на съдиите обикновено не има много окей да дават Дуспи, защото след това има бесни фенове. Да, те решават целият матч са на Дуспа в 94-та минута, но все пак ако я има, трябва да се свири. Само да кажем Реал Мадрид, че започнаха с победа, гостуването си на Атлетико Билбао и твой човек Джуд Билингъм се отчети с гол. Да. Искам да те питам, според теб Реал ще имат ли амбиции да атакуват Шампионската лига и Ла Лига, тъй като все още нямат типичен централен нападател, който според мен трябва за отбор като Реал Мадрид. Аз също си мисля, че им трябва някакъв. За Меси сега не знам, Анчелоти може да реши да играе с нетипични централни нападатели, там с Родриго и с Винисиус, примерно. Но Реал Мадрид няма как да не атакуват и Шампионската лига и Ла Лига, защото това са приоритети топ за тях. Да, знаем, че са им приоритет, нали, от историческа гледна точка и така нататък. Обаче без централен нападател за отбор като Реал Мадрид, които те са... Халфовата им линия от друга страна може да създаде супер много положение и чуваме ни Камавинга, Билингъм и Винисиус по крилото. Това със сигурност са играчи, които могат да направят много положение. Въпросът е, че Родриго и Винисиус търсят топката по-навън и тогава влизат навътре и бият. Докато за Реал Мадрид те винаги са имали по един
типичен централен нападател, който знае как се отбелязват голове, може да играе напред, да търси пространства, има физика, има скорост. Такова нещо търсят Реал. Ами, да видим. Предполагам, че имат някакви набелязани играчи. Ще се чуе тук до 1-2 седмици. Да, а пък понеже докато говорим за Реал, освен липсата на Куртуа, за който казахме преди малко, Едер Милитао също има много тежка контузия. Да, и той с контузия централния отбранител. Моля? Казвам и централния отбранител на Реал. Контузия, да. Да, така че това са според мен трите основни неща, които трябва Реал най-скоро време да коригират, да намерят. Кой ще бъде централният бранител, централен нападател трябва да намерят. Плюс вратаря, който вече казахме, че почти сигурно е Кепа, ако не е и сигурно. Ами добре, Дидо. Да го приключваме ли този епизод или искаш още нещо да добавиш ти? Ами, аз мисля, че няма какво да добавим още, така че ако искаш да го приключваме. Мачовете почват, мога да помислим в следващия епизод да си дадем прогнози за топ 4 в Англия, Испания, Франция и Италия, примерно. Да. Може да пуснем една анкета в Viber групата, да видим и там какво ще кажат хората. Ами, добре. Благодаря, че ни слушахте и абонирайте се за каналите ни в Spotify, Apple Podcasts и YouTube. Дано да ви е интересно. И аз ти благодаря, Дидо. Хубава седмица, приятна почивка, още докато не е почнало училището и до скоро. Приятна почивка. Чао.